Господин Гуцанов, вашия коментар за състава на правителството? Ще може да коментираме на базата на първите действия на този кабинет. Надяваме се да направят всичко възможно, да имаме честни и почтени избори. Нещо, което е най-важното за един служебен кабинет, и това ще зависи най-много от министърът на вътрешните работи. Това, което за нас от БСП обаче е от изключително важно значение, освен честността на вота, е безводието. И този служебен кабинет трябва да направи всичко възможно да се спре това безумие. Не може над 1 милион българи да са в това състояние на цялото лято. И това е един процес, който очевидно е изтърван през последните особено 10-15 години. И на следващото място, много показателно за този кабинет, ще бъде как ще излъчи българският еврокомисар. Тъй като имаме така една практика, не особено добра за България, да не е най-доброто, което да бъде излъчвано от страна на българските власти, така че сега се надявам този кабинет да направи прозрачен изборът за български еврокомисар. 22 държави вече са си ги номинирали, остават само 5. За жалост, ние сме една от тези 5 държави. Тоест, това ще бъдат така моментите според нас, които ще могат да определят този кабинет ще се справи или няма да се справи в тази тежка ситуация. Вие ще номинирате Катерина Захариева. Вие вече имате ли конкретно име? Ще имаме събиране на изпълнителното бюро, където да бъдат обсъдени възможните кандидатури от БСП и ще го предложим по официалния ред, така както го е поискал господин Главчев и госпожа Назарян. Сергей Станишев сред тях ли е? Нека изпълнителното бюро да обсъди. Да, Сергей Станишев е безспорно един от дипломатите в България, един от хората с огромен опит. Но това е решение на бюрото. Едва тогава можем да коментираме една, втора или трета кандидатура. Господин Бозанов, да ви попитам, какви са причините за източването на язовирите и за безводието, защото знаем, че не само сушата е причина за ниските нива, които падат под 15% на много места. Това е причината, знаете, още вчера да подпишем от парламентарната група на БСП искане за изслушване на четиримата ресорни министри, за да стане ясно какво точно се е случвало. И тогава вече можем да коментираме целият този въпрос. Но това е пълно безобразие, което се случва с безводието в България. И е един от типичните примери на пълно разграждане на държавността и разграбване на държавата. Корнелия Нинова предложи временно спиране на ВЕИ-тата, което ще засегне някои от интересите на социалистите. Как реагирате вие на едно такова предложение? Не знам дали ще засегне на социалистите някакво виждане. Това може да питате госпожа Нинова какво има или от спонсорите. Тя е била председател до преди 2 месеца, така че тя знае кои са спонсорите на социалистите. За нас е важно да има вода във всяка една българска къща един път и втори път напоителните системи да бъдат възстановени и възобновени. Благодаря.